Седмична астрологична прогноза на Хули Леонис. Овен. Много умели манипулатори можете да бъдете точно сега. По отношение на професионалния ви живот, това може да ви донесе много успехи, особено ако успеете да застанете зад думите и делата си. По отношение на личния живот, това може да доведе до едно последващо объркване и на празни надежди, които няма да ви харесат. Телец. Много важна седмица в живота на телците. Запушването на енергия, което до момента ви създаваше напрежение в живота, сега ще се промени. На базата на важни личности промени вие много по-лесно ще видите посоката, която ще ви отведе до така желаната от вас хармония. Близнаци. Тази седмица не трябва да бъдете склонни на компромиси, както обикновено. Сега е важно да защитите личния си интерес и да не позволявате на другите да определят пътя ви. Ако сега не застанете за това, което искате и ви прави щастливи, то след това дълго ще трябва да се съобразявате с една неизгодна за вас ситуация. Рак. Много добра седмица за бизнес и за финансови дела. По отношение на преговорите може да сте много убедителни и дори да получавате това, което искате. Важното е да се погрижите за задълженията си, кредити и заеми. Бъдете коректни точно сега. Лъв. Една важна седмица, в която лъвът ще получава заслужена оценка отвън. За някой тя ще е много положителна и ще ги зарадва. За други обаче тя ще е една конструктивна критика, в която трябва да се вслушат, защото ще е за тяхно добро. Дева. Много варианти за случване ще има в живота ви в момента, както в личен, така и в професионален план. В първият момент ще сте щастливи, че сте така желани. Истината обаче е, че другите ще искат да използват уменията ви. Опитайте се да защитите личните си интереси и се отзовете там, където е ценно и важно за вас. Везни. През тази седмица темата за парите ще е важна в живота ви. Удачен момент е да договорите по нов начин за плащането си, особено ако планирате това от дълго време. Всичко се базира основно на вашата самооценка и няма как да бъдете оценени добре от другите, ако точно сега се подценявате. Има ли удачна възможност? Действайте! Скорпион. Енергията при вас ще е много неконтролируема сега. Пазете се от прекалени емоции, било то позитивни или негативни. Склонни сте да изпадате в крайности, а от това ще страдат както психиката ви, така и физическото ви здраве. Една умереност във всяко едно отношение няма да е излишна. Стрелец. Голяма отговорност за другите хора ще трябва да поемат стрелците през тази седмица. Вие ще сте важни в живота на близките до вас хора и те по един доброволен начин ще ви дават доверието си. От вас зависи да го оправдаете. Сега е чудесен момент да се изявите и да бъдете позитивни и очарователни. Козирог. Не се опитвайте да сте навсякъде и да огреете всичко и всички. Това не го очаква никой от вас, а съществува само във вашите представи за организиран и съвършен свят. Пазете енергията си точно сега. Водолей. Трудно ще получавате оценката и одобрението от другите. Силно ще се заплашва егото ви и на моменти няма да сте сигурни коя е вашата посока. Ще сте склонни да се подавате на чужди влияния. Това не е така лошо, защото ще можете да разберете коя е вашата посока. Риби. Най-важни ще са социалните контакти в живота ви точно сега. Обърнете внимание на приятелите си. Ако имате проблеми, не се изолирайте, а споделяйте. Ако усещате, че човек близък до сърцето ви мълчаливо страда, то обърнете му специално внимание, защото той има нужда от вас.